Тези дни професор Ивайло Знеполски получи Националния орден за заслуги от името на френския президент. Ученият получава ордена за неговите академични и политически занимания. В биографията, която поместваме днес, не е отбелязан една от неговите титли. Той е председател на интелектуалния кръг 11, който връчва годишните награди за телевизионна журналистика. Но тая година не беше на церемонията, тъй като по това време се наложи да бъде къде? Във Франция, естествено. По какъв пол бяхте там? Ами, работя по един изследователски проект и във връзка с изследванията прекарах един месец с френски колеги и с и френските библиотеки. Видяхте ли с някои дарисни хора? Ами, видях се, да. Видях се. Аз имам връзки и дълги години съм бил гост в Висшето училище за социални науки, така че се видях с мои колеги, с президента на училището, с бивши президент, с големите историци Франсуа Арток, Жак Ровел, с Хайнц Висман. Срещате ли се с големите българи? С Стефан Куртуа, един от известните изследователи на комунизма. Срещате ли се там понякога с българските интелектуалци, които са във Франция от големи имена? Ами, трябва да си посипа главата с пепел. Когато съм във Франция, гледам да не общувам с български интелектуалци. Но освен това, не знам какво имате предвид под български интелектуалци в Париж. Мисля, че гласа на интелектуалица в качеството му на българин не се чува, не е познат, което е жалко. Разбира се, дълго време съм общувал с Цветан Тодоров и Юлия Кръстова, но техни ги броя за български интелектуалци. Не, техни ги броя за български. Не, не, техни ги броя за български интелектуалци. Това са френски космополитни интелектуалци, европейски интелектуалци, с които не си говорим на българска тема. Затова казвам, че... Разбрах. Добре, това изясняване беше полезно. Сега, едва ще се отпори, че Френското посолство в България игра особена роля. Неговите отличия обикновено са много точно премерени политически, не само за академични занимания, нали така? Ами, сигурно. В едни страни на огромна промяна, като източноевропейските, двете неща силно се преливат. Аз мисля, че човек не може да има значимо интелектуално присъствие, без да бъде в някакъв степен политически ангажирано, т.е. ангажирано с ценности и то с ценностите, които са свързани с трансформирането на обществото. Иначе би било някакво самоцелно занимание. Поначало и научните изследвания, и изкуството в този период може да притежава някаква популярност и някаква значимост само ако притежава и социално измерение. Да се върнем на така знаменитата закуска на френския президент в посолството по време на тоталитарния режим. Ако днес френския президент трябва да се срещне с петима български интелектуалци, така които са водещи умове в нашето общество, кои имена бихте посочили? Пет, примерно, бихте ли казали? Ами, няма да давам съвети на френския посланник, само ще кажа нещо, което не се знае достатъчно, че тази година, в деня на прочутата среща на Митеран с интелектуалците дисиденти, френския посланник за пръв път не покани кръга, а направи свой избор и покани други хора. Аз не знам защо това медий не намери медийно отражение. Мисля, че от старите присъстващи, ако въобще е присъствал, аз вече и забравих кой е присъствал, кой не е присъствал, беше президента Желю Желев. Извън това, кръга беше изцяло подменен по френски критерии. Имаше хора, двама души от ДПС, които са автентичните организатори на движението и които след това са изтласкани от
политическите игри на страни. Имаше Атанас Киряков, Фосколо, един български французин, българин емигрант. И моя милост. Може би имаше още някой, който в момента съм забрал, но французите вече подмениха кръга. Знаете ли защо задавам този въпрос? Трудно мисля, че ако преди 7-8 години някой мен ме зададеше този въпрос, а предполагам пък и на вас, щеше да е лесно да се отговоря. Ще и да кажа веднага Йордан Радичков, Тончо Жечев, Веро Мутафчиев, за съжаление съм между живите вече, Светлин Русев. Нали разбирате? Днес като че ли няма интелектуалци, може би има някакво отдръпване, той ги има, но има някакво отдръпване. Те не играят тая водеща роля в обществото. Дали това е белег на времето или някаква оплаха, някаква... Какви са причините според вас? Чисто и просто има една сериозна подмяна на ценностите в обществото. Интелектуалците играят роля тогава, когато другите активности са в общества като нашите, които не са особено развити в политически смисъл, демократично политически смисъл, а и в интелектуален смисъл. Тогава, когато населението е лишено от друг тип активности и изкушения, да кажем, както при комунизма, не можеш да забогатееш, не можеш да имаш частна инициатива и така нататък. И тогава виталните енергии на хората се насочиха към, да го наречем, интелектуалното занимание. Много станаха писателите, изследователите, професорите, художниците и така нататък. Което задава някаква социална значимост на тази прослойка. Има някакъв по-привилегирован живот, печели по-добре. И освен това се страхуват от нея, защото само тя генерира някакви идеи, които могат да са неприятни за властта. Това ги прави много значими и дори най-малките отклонения от установената догматична позиция има страхотна чуваемост в обществото. Хората я търсят, радват се, възпроизвеждат казаната на по различен начин реплика, независимо дали тя е против режима или просто само желая подобряването на режима. Докато днеска, не само у нас, аз го констатирам и във Франция, и в разговорите с моите колеги, има едно силно изместване на ценностите към материалното. В момента, в който материалното, какво притежаваш, колко печелиш, каква ти е сметката и така нататък, стане основен показател в обществото, тогава има едно отдръпване от интелектуалните дейности и съответно от тежестта на интелектуалците в живота. Значи много е трудно да се каже, бе, едно време те имат много, много голямо влияние, днес като нямат много влияние, защото са различни обществата. Такъв механичен аналог не би ни довел до някаква истина. Мисля, че днес могат да се намерят хора, които мислят и по-свободно, и по-интересно. Добре, раждат ли се според вас такива значими творби днес? Литературата в... Все още не могат да се родат. Това, което аз следа, понеже дълго време бях председател на един литературен конкурс развитие, и следа и много отблизо киното, което е моя стара любов. Младежка любов. Много неща са интересни. Ако такива неща бяха се появили 70-те години у нас, щяха да предизвикат фурор. Сега почти не се забелязват. Примерно романа на Георги Господинов, последния роман на Георги Господинов е едно много значително произведение. Написано с изискано майсторство, с едно вглеждане на тема, която е универсална. Обаче, той е и труден роман, интелектуален роман, няма отзвук, няма, не се намира. Ако това нещо се беше появило в... Той е с глави над
белетристите от 70-те нали, години. Дали тогава уж забрана, пък после чуваше тогава. Да, ами точно забраната, забраната, като се появи нещо... Тя появява интерес. Да, като се появи нещо... Аз помня Радичко, като се появи свирепо настроение, просто университета на другия ден всички говориха за нея. Да, а ако го четеш днес, виждаш, че това е една безобидна книга. Между другото, това е и грешката. Да кажем на моите приятели от киното, Георги Дилгяров, за който аз съм писал много и много го харесвам. През края на 90-те години той реши да възпроизведе една формула на успеха, правейки Коза брада по Радичков. Където има именно това иносказание, нещо иска да се каже, ма трябва да се досетиш. Във времето, когато хората крещат и се чудат защо крещейки не им се чува гласа, то иска с тази естетика на намека, на ущипването, лекото пощипване да каже нещо. И очевидно тази формула не може да се възпроизведе, не говори нищо за хора, на хората. Добре, малко да се върнем така към материалния свят за... Тези години на прехода, нашето общество доближи ли се до западното общество, до това, което виждате във Франция, където познавате предполагам най-добре? Доближихме ли се по нещо или се оставаме назад и отчаиващо назад в придобиването на навици, усвояването на правила на европейско поведение? Мога да кажа, че има значителни промени, които ние не ги забелязваме, защото ги живеем. И някак си се променяме заедно с тях и свикваме с тях. Но съм говорил с хора и с колеги, които са били, да кажем, 93-4 година, след това са били 2000 и някои. Те намират, че има значими промени у нас. Сега, аз откривам по-скоро обратни промени във Франция. Значи Франция, която аз познавам от 70-те години, в която е страна на класическата любезност, на галантността, на доброто отношение, на липсата на изнервен тон, на търпимост и така нататък, започва да се заразява от болестите на Източна Европа и на Третия свят, понеже там станаха страшно много имигрантите, особено от Магреба, Африка, сега и от Източна Европа. И като се ходи по заведенията, ресторанти, магазини, много често пощи и така нататък, където половината от персонала е произхожда от тези региони, виждаме едно деградиране на прочутата френска любезност. Отначало, нали, те са се вписвали в френските правила и навици, мъчили са се да, за да се адаптират, да копират и така нататък. Постепенно са му отпуснали края. Французите се индуцират и виждаме един процес на загрубяване на нравите в страна, която е била образец на друг тип поведение. Така че, питам се, Европа не върви ли към някакво осредняване, което няма да бъдат най-високите стандарти, известни от историята. И това наистина ще бъде много жалко. Оказва се, че лошия пример е много по-заразителен, по-лесен за следване, отколкото добрия пример. И най-вече са безкрайно арогантни претенциите наистина на пришелците, които налагат своя стил. Да. Не съм ксенофоб, още повече, че ние сме засегнати, ние сме точно в тази категория. Той в Гърция вече се случва. Да, но върви, значи, върви общи климат към някакво огрубяване. Вижте, аз събъкна само едно мое мнение. То е така, но не си ли спомняме, че желязната завеса падна именно в заради възможността, ние, които нямахме възможност да пътуваме. Защото аз слагаме сега желязна завеса за хората от Третия свят, които искат да дойдат и да се радват на благата на Европа. Не е ли нещо нечовешко в това, антихуманно? И, значи това е, така да кажем, това е политика. Никой не иска да дойде в България. Всеки иска да мине през България и да отиде по-назапад. Да. И това е някаква естествена политика на охрана от уния общества, които наистина вече се пукат по шевовете. И освен това, понеже така или иначе европейци дълго време е живял с чувството за първа категория хора и
не иска и не е искал и не иска да работи черната работа, буклук, сервитьор, продавач и други, строителя, мазача. Тези неща, тези вакантни длъжности се заемат точно от хората от третия свят и французин остава фабричен работник даже. Значи, имаше някакви статистики, че в заводите Рено над 50% са чуждестранни работници. Французин остава безработен, защото не иска да работи тези условия. И така. От тази гледна точка аз бях много приятно изненадан от една практика въведена в Люксембург. Примерно в Люксембург по закон никой друг, който не е гражданин, коренен гражданин на Люксембург, люксембургец, не може да работи в буклук. Значи само местни граждани, само че заплатата им е около 5000 евро. И не дават да работи никакъв друг. Те са спретнати като чиновници с едни луксозни автомобили, да. Се разхождат и забират буклуците. И по този начин, с едно добро заплащане и добри трудови условия, махат клеймото върху една професия. Добре, нека дойдем у нас за малко. В ръководен от вас институт за изучаване на близкото минало, вие публикувате няколко тома с разкази на хора, които са живели и работили по време на комунизма. Достатъчно искрени са тези хора и няма ли някакво вменяване на чувство за вина в хората, особено които са работили, не само живели, но са работили по това време? Никога не може да се каже... Да ги изследваме едва ли не като животинчета някак? Не, репрезентират, нали? Никой не ги изследва. Това са разкази, които самите те, биографични разкази, които самите те са написали. При това по някой път с голямо удоволствие. Значи, имаме три вида разказващи хора. Ние публикувахме два тома и сега ще подготвяме още два тома. Значи, те са от първия вид, са хора, които така или иначе са пострадали от режим и са репресирани. И разказват си пътилата. Имал хубава ябълкова градина, взели му вилата, изпратил ли го в затвора, обвинили го за това, настанили му се в къщата, не дали на детето му да следва и така нататък. Втория тип разкази са на хора, които са успяли. Хора, които идват от едно малко бедно село, живяли са в кирпичена къща, постепенно нещо са се изучили, преместили се в малък или среден град, построили са семейна къща, изучили децата, децата успяли, едно заминало за чужбина, друго си купило кола и ги разказват съвършено искрено и ние, разбира се, нямаме никаква намеса в тези самопредставяния. И се вижда какви са мотивите на хората, които харесват онова време и така да се каже, са били негова подкрепа. Добре. Тоест той им е дал един шанс. За едни е отнело, на други е дало. И има трети тип хора, които са неутрални. Значи нито са пострадали, нито, значи, имайки качество и така нататък, нещо кой знае какво са получили, но техният живот е минал не е. Сравнително приятно. Но там били това, посетили друго, направили, пътували в чужбина, наградили го, станал помощник директор, без да взима никакво отношение към времето. И точно това е интересно, за да се направи дисекция на епохата, да се видят всички гледни точки. Добре, не е ли време все пак да надживеем някои такива конфликтни противоречия, да го нарека? Все пак страни като Испания, като Гърция, като има гражданска война, като има кръвопролитие или пък може би точно заради това на миналото е сложен кръст и хората гледат напред и никой не казва ти си бил такъв. Защо у нас продължаваме да вадим скелетите от гардероба? Защо на някои хора, които очевидно не им достига с какво друго се заяват, непрекъснато се връщат припомнение на това или онова за някой си. Кой е бил дядо му, кой е бил еди какво си.
Първо, значи не е съвсем точно, че са се надживяли нещата, да кажем страна като Испания. Наскоро имаше съобщение преди няколко месеца, как една от партиите искаше даже да търси и да види оцеляли франкисти, престъпници и така нататък. Тоест това винаги се актуализира в политически план. Аз искам да разгранича политическия план от изследователския план, което, да кажем, се е случило в Германия. В Германия и до ден днешен всеки година излиза стотина книги за нацизма, но в Германия няма гонене на нацисти и някакси Германия е успяла да преработи своето минало. Значи това у нас ще продължава в политически план, не може да не продължава още известно време. Но и когато спре, изследователски историците трябва да продължават да се интересуват и да изследват тази епоха. Трябва да изследват и други епохи. Епохата, предшестваща комунизма, защото тя също не е оценена, е като след 44-та година има един доста деформиран поглед към нея. Сега пък се отива в друга крайност, трябва да се види какво точно е представлявала тази епоха, да кажем от 30-те до 40-те години. Но трябва да се раздели политическия, гражданско-политическия от изследователския план. Изследователския план е просто за да бъдем наясно, за да се отсеят нещата, за да се извлекат всички поуки, за да няма тайни места. Днешният човек иска да знае всичко. Значи, ние сега имаме една ориентация в института към всекидневието и към практиките. Значи, вече доста се знае за престъпленията, документирани са, жертви и така нататък. Механизми за репресия. Искаме да видим социалния живот как е бил, как се е живело, какво е било положението на работеската класа, какво е здравеопазването, какво е било отношението на обикновения човек с режима, как е оцелявал човека. Тоест неща, които без да се изяснат и изследват, но по един начин опира се на документи, на лични свидетелства, ще остане някаква недомлъвка. Ще остане недомлъвка. Едно време живеехме много добре, но сега е кофти. Или едно време беше страшно, но сега е най-накрая дойде това, което трябва. За да няма тези две крайности, трябва да има нещо, което да може да се опрем. Добре, благодаря на професор Знеполски и искам да мина на ти сега, не познавам се доста време, и да задам няколко въпроса на Ивайло. Никога такива наистина неща, които ме интересуват, не съм успял да ги задам. Така, ти на времето, наистина, аз още не те познах, но четех, ти се вълнуваше много от новата вълна в френското кино, Годар. Има ли... Кой е любимият ти филм за всички времена? Виж какво, това е нещо, което много ще ме затрудни, защото аз много филми харесвам и обичам, и то от различни направления. Мога ти кажа, че от новата вълна много харесвам, ако трябва да отдела, филма «Нежна кожа» на Франсуа Трюфо. От голямата италианска школа на 70-те и 80-те години, страшно харесвам приключението на Микеланджело Антониони. От малко по-сюрреалистичните и не директно реалистични филми харесвам «Дневна красавица» на Бунюел. С Катрин Деньов. Да, с Катрин Деньов. Също така харесвам няколко от проблемните криминалета, черни филми, американски черни филми на Сидни Лъмет на времето. Ако се върна още по-назад, бях голям фен на италианския неореализъм. Мисля, че това е в някаква степен значи, безценен принос в културата, изобщо не само в киното. Италианския неореализъм, който откри значимостта на малкия човек и на всекидневието за изкуството. Така че един киноман не може да се ограничи. А за български филм можеш ли да кажеш? Български филм мисля, че
Филма, който най-дълбоко ми остана в мен и ме импонира като авторски филм и като филм, който се стреми да каже нещо собствено, е Лачните обувки на незнайния воин на Рангел Вълчанов. А имаш ли любим роман или книга? Тая пет пак световен, да кажем. Не, имам любими автори. Значи, любимият ми съвременен автор е Милан Кундера. Защото по някакъв начин той успява да свърже една виртуозна писателска съвременна техника, която не е описателна, не е дескриптивна, обстоятелствена, с много концептуално мислене, засягащо важни проблеми, в това число, разбира се, в огромната си част, касаещи периода на комунизма в Източна Европа. А от българските автори? От българските автори днес харесвам Георги Господинов и Алек Попов. Мисля, че да, са добри автори. А имаш ли любим актьор? Не, мисля, че в момента нямам любим актьор. А на времето? Забелязах го това нещо и в френското кино. Някакси, да. Киното днеска не може Жерар да... Филип, например, но няма такива като на киното днеска не може да произведе подобни чаровни и големи фигури, които се идентифицират с един определен типаж. Някакси и актрисите, и актьорите много си приличат. Не може да ги различиш. И това идва от механизираната драматургия от Америка, която дойде от Холивуд и се пренесе някакси взаимно заменяеми персонажи, дори те, които са сплатени с милиони и милиони. Същото и за българското кино, мисля. Добре, до последния въпрос, малко по-конкретно. Кое е любимото телевизионно предаване? Няма да се ангажираме, нали? Няма да се ангажираме, защото утре ще кажете ми, те си наградиха любимото предаване. Ама през годините съм гледал много. Много предавания съм гледал и сега няма ти права комплименти. Твоето предаване беше едно изключително добро предаване. Мисля, че ти възпита и поколение и в момента Панорама продължава да бъде добро предаване, така че... Тук ще благодаря много, ще припомня на зрителите, че на времето, когато бяха основани първите телевизионни награди, председател на журито беше пак професор Ивайло Злеповски и ние от Панорама получихме тази първа награда. Последно нещо да пожелаеш за зрителите на интернет? Ами, да гледат и да популяризират този тип телевизия, предаване, защото тя може да бъде по-свободна, може да бъде по-непринудена, да не бъде подложена на странични натиски, на изкористяване. И пък от своя страна и аз да ви поздравя, че имате такова начинание и че човек може да говори толкова подробно, толкова свободно по всички проблеми. Благодаря ти.